тази книга, моята нова книга, всъщност не е нова. Тя е продължение на едно отдавна започнато и случайно, бих казал, започнато дело. Значи, първите няколко книги от този цикъл народопсихология, това вече е деветата книга, буквално изпадаха от бележниците ми. Аз още от студент съм си водил бележки, да знам защо. Без някакъв предварителен замисъл. И в един момент си дадох сметка, че всичко някак си се върти около българския национален характер, около националната психология, около българското битие изобщо. И вече започнах някак да ги систематизирам тези неща. Та се появиха и първа, втора, трета, пета, десета, ето вече девета книга. И то книги, които изглежда имат някаква стойност, щом са най-издаваните ми и вероятно най-четени книги. Три от тях имат вече трето издание, следващите пет второ и ги представя в София не друг, самия Антон Дончев, което беше една голяма чест за мен тогава, че най-големият жив български писател, така не просто се изказа ласково за моите опити, но чете нарочно слово. Аз винаги съм гледал на тези мои книги като на тези си, като на конспект за бъдещите си книги. Аз винаги съм мислил, че в тях са наброските за всичко, което ме занимава в един друг план, в един друг мащаб. Че без тези книги не бях написал нито книгите си за Йовко, нито книгите си за Вайгане, нито книгите си за Захари Стоянов. И че за да стигна до едни сериозни обобщения за големите български писатели и големите български проблеми, то трябваше да някак си да обема, да обхвана българското битие. И че направих това тъкмо в тези народопсихологии, които са събирани през целия ми кума и съзнателен живот. Те са базиса. Там съм конспектирал идеите, които след не развивам в произведения, по-големите си произведения. Аз без тях нямаше да напиша нито тия две книги за Чудомир, нито трите книги за Захари Стоянов, нито книгите за Вазов, Алеко или Чудомир. А и друго, те ми посочиха и ракурса. Те ми помогнаха да видя парадоксите на националния характер и да се фокусирам върху чичовците на Вазов или нашенците на Чудомир или всичко това, което откроява националното своеобразие, всичко, което ни представя в своята изключителност, своята различност, в уникалността ни като народ и като психология. Това е много важно, особено в този унифициран и унифициращ се свят. Значи, опазването на националната идентичност е голям проблем, който не бихме могли да решим с политически напъни, с който бихме могли да се справим само когато осъзнаем себе си, когато сме наясно себе си, знаем кои сме, какви сме, откъде идваме, на къде сме се запътили, какво искаме. Значи, според мен себепознанието, един така изконен така философски проблем,
За справка, Бердяев, например, би могъл да ни каже колко е важен, така най-ясно. Самопознанието при нас не би било така постигнато, ако не се вгледаме в себе си и ако осъзнаем, не осъзнаем своята изключителност. Само че и тук има един много деликатен проблем. Не било да се самоопияняваме от така прословутата си опорни чувства. Трябва да се вглеждаме и в негативите си и да знаем кога сме грешници и кога праведници. Ние така имаме навика така да се опияняваме от всичко българско и родно, без да си даваме сметка, че това, което считаме за голям бабоетлък или мурафет, е всъщност нещо семпло и пошичко и никакво. А в същото време това, към което се отнасяме с пренебрежение, е нещо, което показва величието на българщината. Значи ние сме народ, който лесно се пали и така самоопиянява, но който няма ясна представа за това какво точно е. Кое е у него позитивното, кое е негативното, кое е доброто, кое е лошото, какво точно трябва да прави. И проблема не е на народа, проблема е на неговите управници и на неговите учители. И като говорим тук за учители, трябва да имаме предвид той, че като говорим за нашите национални будители или за будителите ни, пак нещо бъркаме, недооценяваме, недовиждаме и подхождаме отново политически, идеологически, идиотически към простите неща или важните неща. Значи, липсва ни пак фокусираност, задълбоченост и ясен възглед за нещата. Тата, винаги моят патос всякога е бил този. Значи, докато търся аз устоите на собственото си творчество, на своите бъдещи изследвания, да вразумявам, ако мога и доколкото мога. Но без дидактика, без насилие, без излишен напън. Е така, да думам ти, да ще сещаш с нахо.